Обзор е градът на спокойствието. Едно райско кътче насред динамиката в ежедневието на хората в света като цяло, защото когато и да дойдете и лято и зиме, при нас се усеща тази хармония, тази идилия на малкото спокойно курортно градче. Обзор е една отправна точка между Бургас и Варна, която може да се използва за всичко. Обзор има страхотно бъдеще. Хелиополис – градът на слънцето, Теополис – град на боговете. Така древните гърци и римляни обитавали селището на брега на морето, наричали Обзор. Хилядолетия по-късно курортното градче пристан между Бургас и Варна омагьосва новодошлите с безкрайните си слънчеви плажове и кристално чисто море, с повея, който носи прохладата на Стара планина, с усещането за нирвана и чистота в морската градина. Град Обзор е уникален със своите природни дадености. Имаме съчетание на море и на планина. В планината развихме добри екомаршрути, имаме 2 минерални извора, екопътека осветена, която стига до билото на планината и там на времето се издигала величествено средновековната крепост Козяк, която в момента археолозите разкриват. Една от най-големите пясъчни ивици с едър златист пясък, подводни рифове, нов Кочан, нос Смона Петра, до Иракли, до Емини, прекрасни условия за дайвинг. Вечер в горещите за нас летни дни от Балкана покрай устието на река Двойница слизат студени течения и разклаждат града, така че е прекрасен за вечерни разходки. Наистина тук през цялата година слънцето преобладава. Намираме се на един от най-дългите плажове в българското Черноморие. Плажната ивица е необятна, дори с очи трудно я виждат от едния край до другия. Дълбокостта на релефа, който е крайбрежната ивица в морето, пък дава доста добро, чиста кристална вода. И това, което наистина може да го съчетаем някъде в островите, може да го получите тук в Обзор. Не знам дали в миналото са казвали градът на слънцето, но в бъдещето може да стане градът на розите, защото навсякъде е пълно с рози, които наистина цъфтат и създават един прекрасен уют. Абсолютно. Обзор е наистина силната от Господ в това отношение. Много хубаво място като цяло за семейство. Нашите хотели са основно насочени към семейства с деца. Има изключително много разнообразие от забавления и другото, което е нощният живот не е чак толкова развит вече. Така че спокойствието, което получават тези семейства, е несравнимо. Развиваме богата културна дейност през летните месеци, като основно културните мероприятия се основават върху международните ни фестивали. Читалище Изгрев 1927 съвместно с кметство Обзор организират всяка година един от големите мащабни фестивали за нашия регион. Море бушува, Обзор танцува. Древен храм на бог Юпитер, римски терми, късноантична и средновековна крепост Козяк с крепостни стени. Обзор пази хилядолетната си история. Въпрос на време е тя да бъде разкрита, подходящо експонирана и да добави още една перла в огърлицата на приказния град. От стари, прастари времена в Обзор се носи поверието за магическа сила, която кара хората, веднъж стъпили в слънчевия град на боговете, да се влюбят в него завинаги.